Бях в чужбина, върнах се заради COVID-19. Прибрахме се карантината, карах при един приятел в Сливен, който ми е колега тук. Прибрах се на Пазарджик и една сутрин комшията звъни ми, познавам го, викам, за какво ли ми звъни толкова рано? Викам, сигурно тръгнал на риба, е спукал гума, чайра му дигна, вика, слезне, вика, че стана една беля с твоята кола. И аз слезнам и гледам, че колата ми е изгоряла. До нея е изгоряла една Тойота на един лекар. Пред BMW-то 7-та серия имах една Лада, която и си караме до ден днешен. Тя беше пострадала само зад номера, изгоряла, стоповете. Тия гумените работи почти всички се бяха стопили. И се я възстанових. И чудо откъде ми е дошъл, защото мен няма от една година. От 12 март 2018 няма. Хората взеха да се подиграят с мене. Защото запаляха колата, що? Живея над едно кафе. Той си слизам долу на кафето, идва един пич и ми вика, абе, що, вика, Иван Лучев, не запали на тая неговата колата ми пали твоята кола. И аз викам, тези хора не ги познавам. И взех да питам кой Иван Лучев, имах съмнение за един друг пич. Викаха, ма карал ли те някой колата, замесил ли си в някакви такива подземни столи, викам, не бе хора, аз съм с чисто криминално досие. Проверете ма! Полицаите идват силно, че аз съм престъпник, аз съм потърпевш. Почна едно разследване, го приключиха и нищо. Един мой приятел ме вика в Пловдив да монтирам един банзик. На този същия приятел аз му правя застраховка при Митко Костов, който прави застраховки пред КАТ. Митко Костов ми е приятел и на мен, приятел и на Иван Лучев. И правим среща, вика спре на Малконаре. И по едно време спирам там на Малконаре срещу луда Яна Ханчето и гледам. Аз вече разбрах кой е Иван Лучев, гледам, че като хода пеша и спира с колата, ма заглежда, спре и му отваря вратата на Ладата, отстрани беше с някой, не можах да видя кой е, с една светло-сина кола с двойки. И вика, нещастник, вика, ще ти подпаля всички коли, всичко, което имаш и изчезваш от живота. И аз си дръпнах вратата, в същото време идва Митко. Дадах му парите и като тръгнах му звънна, защото се изплаши. Викам, сега той ми отваря вратата, той ме е запалял колата, може да ми посегне. Пуснал съм жалба в Пазарджик, не на друго място, защото в Пазарджик това, което го чувам от хората, че той е много силен в престъпния свят. Плаща се навсякъде. А какво е вашето обяснение? Защо той е запалил вашата кола? Някой отишъл го излагал, че имам любовна афера с жена си. И не само с мен, който го излъже, че нали, има си някакви такива дет самошпиони или работници или в подземния свят неговия и почва да им пали колите, даже апартамент е запалял. 99% от палежите в Пазарджик ги е направил Иван Лучев. Обаче нищо не мога да се направи, защото се плаща. Дам за даже по-стари случки беше запалял, мисля, че една S-класа, ако не се лъжа, и едно BMW. И пак със същата история. Лъжат го, че жена му ходи, пък той е разделен с жена си от 3 години. За S-класата на Кирил Маринков ли говорим? Да, същата и БМВ-то, което не можа да изгори. На някакво момиче Соня или Поля, някаква кола е изгоряла, пак по същия начин. Само че вече тук историята е друга. Взех да се срещам с жена му, да я питам. Тя взе да ми казва, че 2013, ако не се бъркам, има едно хващане на една лаборатория с марихуана в Малконаре, че той е официалният престъпник, обаче друг негов приближен, който има фирми на негово име, Даниел ли, как е там, вече не го знам, той е поел вината и той е платил 200 хиляди лева или евро на някакъв прокурор. Сега това го казва жена му. Нали, аз не си го измислям, защото имам веществени доказателства за това, което го казвам. А този човек силен ли е в Пазарджик? Много силен. Занимава с такива незаконни неща, ДДС-та, марихуани и това е. Даже тук наскоро му бяха правили акция, избягва на полицаите и не можели да го намерят. Знаете ли колко палежи са станали в Пазарджик в последните 3-4 години? Над 10. Всички коли горят по един и същия начин. Палят го отпред и тотал щета, остават му само стоповете отзад, нищо друго. Опасен човек ли е Иван Лучев според вас? Аз не го познавам. И идва и ми отваря вратата и ми казва: хей, пич, както съм ти поръчал да ти запалят колата, ще ти запаля всичко и изчезваш. Според вас този човек дали е опасен? Безкрайно много е опасен. А на кого е запаления апартамент?
Апартамента не знам точно на кого е запален, беше на запад, не съм се интересувал. Но същия човек има запалена и кола, и апартамент. Пак мисля, че е от рода на някакъв полицай или от сорта.